Здравейте, намираме се под булевард Брюксел, където освежихме още две колони. Отдолу имаше много грозни графити, докато сега направихме българския трикольор, както сме правили колони по-нататък. Нещо, което ще продължим и през следващите седмици. Напомням ви, че в район Искър на 15 юни има избори за районен кмет. Аз ще бъда кандидатът на партия Възраждане, така че може да гласувате за мен с номер 4 и за партия Възраждане. Здравейте, намираме се под булевард Брюксел, където освежихме още две колони. Отдолу имаше много грозни графити, докато сега направихме българския трикольор, както сме правили колони по-нататък. Нещо, което ще продължим и през следващите седмици. Напомням ви, че в район Искър на 15 юни има избори за районен кмет. Аз ще бъда кандидатът на партия Възраждане, така че може да гласувате за мен с номер 4 и за партия Възраждане.